трябва да намерим място на числата 8 и 10. Първото число се поставя на абстисната ос – OX. То ни показва колко далеч се придвижваме по абстисната ос. 8 е положително число, за това ще го поставим на абстисната ос – OX. Втората точка или второто число в нашата задача е 10. Това е нашата ординатна ос. Тя ни показва колко далеч се движим по ординатата – OY. 10 е положително число, затова го поставяме там, където се засичат по ординатата и абсисата. Може да го приемеш и така. Виж, това е 10, по оста Y, т.е. по оста OY мога да преместя 10, а оста X е 8. Положително число, значи мога да преместя 8 надясно. Виждаш тук, мести 8 надясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Преместих и 10 нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ако се объркаш и преместиш 8 нагоре и 10 надясно, ще поставиш точката тук, но ще получиш две различни числа. Не бива да объркваш абсцисата OX и ординатата OY. Числото 8 показва колко се придвижваш хоризонтално, а 10 вертикално. Нека решим още няколко примера. Имаме 6 и 10. Както преди, първото число поставяме по абсцисната ос. Движим се по ОХИКС и поставяме 6 на мястото му. А второто число 10 ни показва вертикалната координата. 10 е положително, затова местим 10 нагоре. Нека направим още едно. 5 и 7. Коризонталната координата е 5, затова местя 5 надясно. След това... Вертикалната е 7, моята ордината е 7, така че местя 7 нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И когато запомниш коя ос е хоризонтална и коя вертикална, или коя абсцисна ос и коя ординатна ос, ще се справиш. Може да си кажеш, виж, това е моята ордината 7, затова се придвижвам нагоре до 7, а абсцисата е 5, значи се придвижвам надясно до 5. И тогава ще намериш точката. Това показва една точка в нашата координатна система.